Има 16 категории, в които има... В последната не са ли двама? Някъде има балотаж. Президента трябва ли да бъде да обидне? Ще извикаме кмета за реч. Сега първата категория е... Селяк. Победител в тази категория е... Дали си го признал? Да залагаме! Да залагаме! Залагаме! Аре бе! На трето място с 2 гласа Мартин Хабов. На второ място Стригла. Радослав Савов. Селяк на И първото място с 21 гласа мнозинство отива при Марио Величко. Не го очаквах, наистина много спорвана битка. 21! Това е само от резултата, благодаря. Аз искам да кажа само някои думи. Тук съм си взел някои думи по испански. Huevo е яйце. Грана е дротек. Седна сега съм да нача да сложим много минути. Паца направо. Паркиринг. Виждаме сълзи в очите на много победители. Следващата категория е... Да, бате, мисли, че ни изчака. Добро утро. Да си кажат последните места. То може да има само едно. Няма го, с 2 гласа е Асен. С 28 гласа. На първо място, съвсем неочаквано, печели с 24 гласа. Снимай страстите в публиката. А що няма трета? Защото не сте гласували. Не ги пликчета чак. А ти ми хвалите, бате, това какво за Следващата чак? категория е доста интересна. Елица, закрили си. Да видим резултатите. Това е? Така, на второ място. На второ място е Ели с 5 гласа. На второ място трябваше да спечели Маланко, но той е дисквалифициран, тъй като ще взе точно решение. Той събира 7 гласа. Следващия предгласничка е Ели, защото
малко е дисквалифициран. И първо място печели... Майка ти. Еди. Ясно печели Ирена. Значи наистина не го очаквах да си предположи. Нямаше по какво да предположа дори. Благодаря ви много. Громтача. 12 гласа. 12 гласа трябва да се отбележи. Така. Нещо кажи някакво интервю. Рейдж. Пиратите присъстват само лоши. Те изключват за много лошо предсказание, че може да пръгнете отреш ръката, така че внимавайте по нова година. Края, това вие ли сте? Джак Никълсън! Не! Ущипи, бе, съм много. Вече се представя аз. Да. Аз следващата категория е за най-голям рибар. Ами според мен не ли пише? На второ място има 4 човека. Деси Савова. Нанда. И Роза. Браво, Зак! И на първо място с 29 гласа и много убедително печели Пипера. Чакай да чуем интервюто! Моля, няма интервю. Коя ти е любимата риба? Стига толкова. Без коментар. Пари толкова вака. Следващата категория е културист. Силва може ли Аз се храня сигурно. Бате малко по-така напрежение. Дай напрежение. Биг Брадър. Номинирани кои са? Кои са номинирани? Трябваше да пусна мелодиката на Биг Брадър. Трето място. С 2 гласа е... Аре, Милена. Смете са Миленче. покажи му. Браво! На второ място. Нашата красавица. Мария Луиза Чикон. Радо. Това сте вие. Така, сега първото място. Това само да е. Отива при... Марио, как си? Няма ли да целуеш? Няма ли да целуеш? Стига много. Всеки ден персен. 10 яйца, гълтъци и един шълтъци. Ето го е гордия носител на наградата. Следващата категория, а именно най-голям капитан. На трето място с
никаква драма, нищо. Печели, а не печели, защото той е трето. Букава с 2 гласа. Що за? Все пак Подгласник в тази категория е с 7 гласа. Але това си. Неочаквано. 14 гласа. Първото място печели. Монастирски ливари! Няма да се гледам към деца. Това прикрива, няма нищо. Това мама ли е? Кой е с камерата? Мама е там! Мама е там на втория ред. Помахай на камерата, моля те. Така, значи следващата категория е за най-голям пиняк. По-добре би трябвало да беше. Без ръце, моля. Сила 11 гъси, Това на краките излеят всички половини. На първото място с 3 гласа е Ирена. Ще пеем ли планета? На трето място с 4 гласа е Марио. На второ място... Колкото има? Той има много втори места. Не, това е трето. Ние ти първито почнах назад. На второ място с 6 гласа, само един глас не достига за първо място, това е Мартин. Това е човек, който вече има една грамота. Тук става доста интересно. А само е 7 гласа. Печели Пипера. Предполагам за изпълнението му на 21 декември 2012 година. Много интересна грамота, ама трябва да служавам определено. Няма защо да заслужа. Боянския майстор на Рибова. Да, Пепер е носил на сестрата тази грамота. Една силна година. Казвайте речи, аз на следващата грамота го спечеля, ще говоря преди час. Какво ти има 15 минути до края часа? Дайте по-бързо, защото Ще си само по-късно. Абе, Коко. Серори. Айде, Коко! Айде, Коко! Айде, Коко! Бей! Камерамена. Много е тъп. Камерамена ни се ретаря. Ай, сега да видим. Кой колко ще? печели. Трето място. Казах вече. Друго място. Печели. Се танцуваме ли танца, айде? Адреналинките, ставите. Първото място се спечелила Деси Савва. Така ли живе? Колко е? То не е колко. Това е Коко. Става се пак. Мамата си освободи за тебе.
Колеги, моля ви по-бързо, времето ни притиска. Трябва да ти сам, че ефирно време. Скъпи съученици, следва следващата категория. Избухливко. Мамите ми красота! Момчето от апаратите, ще може да виждате. Вие сте с класацията избухливко. На първо място. Пълна единодушие. На второ да кажа. Раси на Кристиан. На второ място. Нанда. С 6 гласа. С мнозинство 20 гласа. За избухливко на гласа обявявам. Роза, това си ти. Ти си не Роза! Роза, кажи нещо! Без коментар. Роза, моля те, напиши едно изявление. Пресконференция. Роза ли избухва? Как повече още Тя може това, бе! Да, Рози, аз нищо. Ирена, няма да се избухваш от това. Следващата категория. Да, бе. Ирена, За самовлюбко на не е голяма избухливка. Отваря, Ирена, ай, сигурен. Няма време, бе! Ето сега чакано е. С чувство за хумор. О, може би ли? Много спорно. Много видове. Много видови спортни категория. На четвърто място. Застава. Намалете звука на Имаме слушател, може би не. Трето място. Викстри С слушал 4 онлайн. гласа. Застава. Марио. Това е демократичен принцип. Имаме радост. В КСИК сме ги проверявали. Второто място е за Радо или Естел. Какво прави сега? Има и първо място, браво, и ето много предвидимо направи. Браво. Първо място печели. Благодаря ви. Калина! Искам да знам колко гласи. Може да кажете някой да ви Ами първо ще се гледам. Не, първо ще се гледам. Да, няма проблем. Слушайте малко клип, преди да се появите, не ставайте. Просто не знам. Не ме снима, нямам фон детен. Категория за най-голям досадко. 6. Абе, Коко! На трето място, 4 гласа е Банчо. Банчо е досадко. След това, на второ място с 5 гласа е Вета. Спечелиш именно 80, другия път. Ще се постарайте се. Спечели с 10 гласа Чичко. Много е тъп. Дайте ръката на публиката. Заболякаме ръцете, бе, заболякаме ръцете, се едно съм бъдил платика цел ден. Аре, Вари, ще ли избавете, бе? Все едно пицурчета са ме дали цял ден.
Слънчак. Перки няма, това е само бомбиране. Колеги, моля по-бързо. Дайте по-бързо. Учена набивка. Зуба! Не си правете предварителни изводи, не е така както си мислите. Панчо, отиди с учебник. Отиди с учебници. Съревнованието е между двама наши съученици. На второ място Миланко! На първо място с мнозинство 17 класа е класиран С учебниците ли? Панчо! Панчо, какво ще си спрете тук с учебници? Първо искам да благодаря на издателство Просвета. Невероятните учебници, с които ме снабдяват. Също така издателство Новис, Булвес 2000. Те си знаят. Добре, следващия. Няма аплодисменти. Зубър! Зубър! Следващата категория ще обяви Васил. Не, чакай, аз ще обявя. След една много интересна категория бих казал. Най-голям Васил. На второ място, подгласници, двама. С по 3 гласа всеки. Марио и Естел. И на първо място, с така сравнително малко 7 гласа. Печели. Как се чувстваш днес? Малко това си пи! Не, тук това казвам. Аз ми взема. Най-забавният на курса ще разберем. Сега. Чичкоко. En español. En español. О, боже ми. Вие на 4 места. На четвърто място с 3 гласа това е Иво. Браво! Браво! Аплодисменти! На трето място Съвсем очаквано, може би трябваше да напълно. съвсем очаквано печели Ирена Карафилова. Браво! Второ място. За голямо съжаление той не е Сред нас. Бог. С 5 гласа. е Много сложно за категория. И на първо място С 6 гласа, само един глас пред една отново. един мой много приятен съученик. Също вече има един на Алтария. Това сте вие. Това е Моля, последните чинове да се изключат звука на телефоните. Искам да кажа, това се дължи на това, че съм най-красив. Направо се разплача, не? Ще ми се размаза грима. Куди чакай, че направо. Следващия му. Повтаряй другата година. Това е, защото съм от пролеса. Pasera historia. La pasera работа. Ирена и Йордана. Кажи ми това е това. Марио не беше сигурно. Моля малко внимание за Миланко. Предпоследно
последната класация е Мисис Хубавелка. Вика, не вие да гласувате на лифта. На трето място има двама човека с 3 гласа. Здрасти, мама. Радо и Милена. Браво! Това е перфектна Кел из цялото, нали? Копелета долу. На второ място с 4 гласа Деси Иванова. И първо място с 6 гласа Калина. Нека се върнем към предаването. По телевизията. По телевизора, може да ме виждате по телевизора. Най-интересната също така спорвана. Последната категория Мистер Хубавелко. А Радо, той беше в... Да, Чакай първо. Трето място. 3 гласа. Нещо балице. Гласа от Тибет. Второ място с 4 гласа. Марио. Егато колко много подиуми. Колко много подиуми. Аз имам 6 подиума. На първо място. Защото имаме тройно равенство. Баси! Трима човека с 5 Трябва гласа. трима наши съученици да излязат тук и нашата публика ще определи победителят. С пляскане най-вероятно. Така, първи да заповяда на подиума Антони. Втори да заповяда на нашия подиум Вики. Моля те, заповядай. И третия, той всъщност вече е тук. Ето тя Овци! Ето малко. Знаете, че няма шанс. Се отграбира на място. Аз съм като да съм казал. Давайте да как грабира. Бачо не е тук с учебници. Той колко се стара. Аре! Коко, наведиш, че камерата... Трябва да си Ей, аре, не си. Виж как с помощта на се зарежда. Сега нека чуем вашите аплодисменти за Тони. Браво! Вашите аплодисменти за Миланко. И накрая вашите аплодисменти за Виктор. Много хубав Виктор! Мисля, че е ясно. Удри! Отивам да я грабирам. Аз печеля. Трябва да части сядете. Не, Вики, ти може да станете. Ти може да станете, Банчо грабира. Дайте Банчо как грабира там. Арсенал грабира. Да, това може да стане само частна. Това може да стане само частна класа, разбира се. И каква победа на Арсенал. Специално. Добре, бе! Чрез Грабирам се 10 години. Добре.